Какво ще ви е нужно, за да си сплетете тази бърза и лесна жилетка? Прежда, обемна прежда, по-дебела. Тази, която аз ще използвам, е с състав 25% вълна и 75% акрил. Ще ви трябват куки в два размера. Номер 12, с която ще плетем основните части, и номер 10, с която ще плетем ластика на ръкавите. Това е всичко, което ще ви е нужно. Аз съм избрала моята жилетка да е в два цвята, но вие можете да я направите в един или в повече. Това е въпрос на избор. За дължината, която е за тази жилетка, започваме с 90 синджир бремки и кука номер 12. Правя си 90 синджир бремки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. След като съм готова с моите 90 бримки, започвам първият ред, последният начин. Поставям си пръщето ето тук на тази бримка, която ми е 91-та. Правя 3 синджир бримки. Упс, 1, 2, 3. Намятам куката и в тази, която е пред тази, която си отбелязах, правя един висок пълнеж. Продължавам с висок пълнеж в втората бримка след куката. Първа, втора. Синджир бримка и отново висок пълнеж в същата бримка. Сега намятам куката и сплитам 3 високи пълнежа, като прескачам една бримка. Следващата бримка няма да е плета, а в последващата и останалите 2 изплитам по един висок пълнеж. Отново намятам куката и правя V-образна бримка или висок пълнеж, синджир бримка и висок пълнеж в една и съща бримка. Високият пълнеж, синджир бримка и висок пълнеж в същата бримка. Намятам куката, прескачам една бримка и в следващите 3 бримки изплитам висок пълнеж по един път в всяка бримка. Отново правя V-образна бримка, като прескачам една бримка от реда. Тази не я изплитам, в следващата правя един висок пълнеж, синджир бримка и един висок пълнеж. Прескачам една бримка и правя 3 високи пълнежа в следващите 3 бримки. Това е плетката, която ще плетем на всеки нечетен ред. Продължавате по същият начин до края на реда. След като сме направили последната V-образна бримка за реда, виждате, че тук ни остават 3 бримки, точно така, както в началото изплетохме
два високи пълнежа, така ще завършим този ред. Прескачаме една бримка и изплитаме в последните две бримки високи пълнежи. Ако искате да направите по-различен размер като дължина вашата жилетка, вашата плетка трябва да се дели на 6 плюс 1. Имайте това в предвид. Ето така трябва да изглежда плетката ви след първият ред. Започваме вторият ред, последният начин. Правим си 3 синджер бремки и обръщаме плетивото. Намятаме куката и изплитаме 5 високи пълнежа, ето в това пространство от една синджер бремка. 1, 2, 3, 4, 5. Ето това трябва да ви се получи първата мидичка. Намятаме куката и сега търсим къде са ни трите високи пълнежа. Ето ги, първи, втори, трети. И изплитаме висок пълнеж в средният висок пълнеж. Ето така. Сега отново ще направим бримка мита от 5 високи пълнежа в това пространство от една синджер бримка. Първи висок пълнеж, втори, трети, четвърти, пети. Ето. Продължаваме нататък по същият начин. Отново висок пълнеж в средната бримка, висок пълнеж. И по същият начин плетете до края на реда. Когато сте изплели последната митичка за реда, сега трябва да си изплетем, както в началото на реда, един висок пълнеж в последната бримка. Ето така. Така трябва да изглежда вашата плетка след вторият ред. Продължаваме на следващия, обръщаме плетивото и започваме с 3 синджер бремки. Една, две, три. Висок пълнеж във втората бремка. И сега ще плетем както в първият ред. Два високи пълнежа, прескачаме една бремка, правим V-образна бремка от висок пълнеж, синджер бремка и висок пълнеж в същата бремка. Намятаме куката и изплитаме 3 високи пълнежа, като прескочваме една бремка и в следващите 3 бремки си изплитаме висок пълнеж. Отново синджир бремка, след като сме прескочили една. Извинявайте, не синджир бремка, а V-образна бремка. Висок пълнеж, синджир бремка, висок пълнеж в същата бремка. Прескачаме една бремка и изплитаме
3 високи пълнежа в следващите 3 примки. Повтаряте това до края на реда и от тук до необходимият размер плетете по този начин, като редувате нечетен с четен ред. На първият ред плетем V-образна бримка, 3 синджер, 3 високи пълнежа, V-образна бримка. На вторият ред плетем 5 високи пълнежа или бримки мида, висок пълнеж през една и бримка мида през една, съставена от 5 високи пълнежа. Плетете това до необходимият размер, като имате предвид, че последният ред за плетивото ще го изплетем с контрастния цвят или в моя случай червено. Ето, готова съм с половината от основната част на моята жилетка. Виждате, за S размер съм си изплела 1, 2, 3, 4, 5, 6 реда. 4 реда с синьо и 2 реда с червено. Вие, разбира се, може да се направите едноцветна. Това е цялата дължина. Правите две такива еднакви парчета, които в последствие ще съединим. Когато сте готови с двете части, си поставяте маркерчета от къде до къде ще ви бъдат ръкавите, защото ръкавчетата ще ги плетем отделно и в последствие ще ги зашием за основната част. Ето, аз съм си поставила две маркерчета за размер SM. Моят ръкав ще бъде съставен от 25 бримки и затова аз съм си поставила маркери, но вие може да плетете според схемата или сами да си определите колко да ви бъде широк ръкава, като поставите ето така двете части и по този начин си определите къде да ви бъдат ръкавите. Изброявате бримките колкото сте решили да е вашият ръкав и плетете толкова бримки. Започваме ръкавчето с 25 бримки. Както ви казах, за тази плетка бримките ви трябва да се делят на 6 плюс 1. И сега си правя 25 бримки. 3, 4. След като сме си направили 25 бримки, сега отново слагаме пръщчето на последната бримка. Правим си 3 синджир. Правим си 3 синджир бримки. И в тази, която е преди тази, която си отбелязахме, правим висок пълнеж. Плетим същата плетка, която плетохме и за основната част. Така, прескачаме една бримка и си правим V-образната бримка от висок пълнеж, синджир бримка и висок пълнеж в същата бримка. Прескачаме една бримка и си изплитаме трите високи пълнежа в следващите 3 бримки. Отново прескачаме една бримка и правим V-образна бримка. Плетете по този начин до края на реда, като завършите с 2 високи пълнежа в последните 2 бримки. Продължаваме с следващия ред, като правим 3 синджер бримки. 2, 3. И сега, както правихме и на основната част, в V-образната бримка изплитаме 5 високи пълнежа или
изберем камита. 2 3. Четири. Пет. Отново висок пълнеж в средният висок пълнеж в групата от 3. И бримка мида в V-образната бримка. Плетете по този начин, като редувате отново четен и нечетен ред, докато стигнете дължината, която искате да има вашият ръкав без ластикът, или плетете по указаната схема. След като съм готова с този ред, правя се една синджир бримка и обръщам плетивото. Сега на този ред ще свиваме всяка четвърта и пета бримка с нисък пълнеж. Първата я изплитам нормално, втората нормално, третата нормално, а четвъртата и петата ще ги изплета заедно. Промушвам в едната, промушвам и в другата и изплетам заедно. По този начин плета до края на реда. Втората я изплетам нормално, третата, а четвъртата и петата ги изплетам заедно. Плетете по този начин до края на реда. След като съм изплела дължината на моята ръкав, а именно 12 реда, сега с кука номер 10 ще изплета останалите редове до края на ръкавчето. 13-тият ред си го плетем нисък пълнеж в всяка бримка. И продължаваме така до края на реда. Всяка бримка по един път нисък пълнеж. След като направихме реда с свивките, сега си изплитаме още един ред нисък пълнеж в всички бримки. Всички бримки ги изплитаме по един път. И така до края на реда. На следващият ред, който ни се пада 16 поред, ще свиваме всяка трета и четвърта бримка. Първата си я изплитаме нормално, втората си я изплитаме нормално, третата и четвъртата ги изплитаме заедно. И работим по този начин до края на реда. Втората и третата и четвъртата заедно. Продължавате по този начин до края на реда. Готови сме с този ред, сега обръщаме плетивото и си изплитаме два реда нисък пълнеж в всяка бримка. Всички бримки по един път, този и следващият ред.
Ето го почти готово нашето ръкавче. Вижте как се сви. Сега се правим една синджир бремка. Обръщаме ръкавът и плетем залепени бримки по целият ред. Ето така. За да добавим един финален завършек на нашата жилетка. Изплитате до края на реда. После още един ръкав по абсолютно същият начин и ще сгубим нашата бърза и лесна жилетка. След като сме си поставили маркерите, започваме да шием първо гърбът на нашата жилетка. След като естествено сме обърнали плетивото от опаката страна, започваме с шиенето от долната част, като промушваме във всяка бримка. Оставяме си по-дълъг конец, за да можем да го скрием. И зашиваме целият гръб, като шием бримка срещу бримка. Ето така. След това по същият начин ще зашием и ръкавите. Много примка срещу примка. Но само тази част от ръкавите, която е към основната част на жилетката. Ще ги зашием по дължина по-късно. Ето така ще изглежда отзад. След като сте си зашили ръкавите и задната част на жилетката ви, тя трябва да изглежда ето по този начин. Сега се поставяте маркери по ширината и на самата жилетка и по дължината на ръкава. Както виждате, ръкава ще го шием с синьото, докато страничната част не се пада да я зашием с червен конец. Аз ще започна първо от ръкава. Оставила съм си по-дълги конци от пришиването към основната част и директно ще продължа с тях, за да ми се налага да крия по-малко кончета, когато работя. Както ви казах, директно продължавам по дължината на ръкава, там където е синичкото. Като съм си поставила маркери през определено разстояние, за да мога да следя дали работя точно по бримките. За да не се получи разминаване. Зашивате по този начин и двата ръкава и после ще се върна да ви покажа как ще зашием страничната част, защото тя ще е малко по-дължина.
специфична. Примка срещу примка. Ето така. И трябва да ви се падат маркерчетата, примките едно срещу друго, ако сте работили правилно. След като сме зашили ръкавчетата, сега ще се зашием с червен конец страничната част на жилетката. Аз вече съм си приготвила моят конец. Тук обърнете внимание, че ще шием само в външната част на бримката. Знаете, бримката има две рамена, ние ще шием само в двете външни части на бримките. Ето така. Само да се хвана крайната бримка. Ето това трябва да по този начин да шиете само във външните бримки. Поставям с по-дълго конче, за да го скрия. Така. И шия само във външната част на бримката. Зашивате по този начин и двете страни на жилетката. Остава да направим само бието и сме почти готови. Ето как ще изглежда от външната страна. Ето е готова зашита нашата жилетчица. Сега остава само да направим бието. Започваме да плетем бието на жилетката по цялото продължение на деколтето, на цялата предница от двете страни с кука номер 12. Си плетем високи пълнежи в всички бримки по реда. След като сме си изплели реда с високите пълнежи, ето как изглежда. Сега си правим един ред с нисък пълнеж и нашата жилетка е готова. Скривате кунците и може да обличате и да разходите вашата жилетка. Продължавате по същият начин до края на реда. Плетете само ниски пълнежи.